човекът е създаден по образа на Бог. Това се споменава в Библията 33 пъти. Много други религиозни и духовни текстове казват същото. Наистина ли сме толкова силни и наистина ли държим божествената искра на гения вътре в нас? Ако да, то какво се е случило? Нашата храна, нашата вода, нашият въздух са силно замърсени. И нашите умове и духове са бомбардирани с тъмни образи и подсъзнателни послания. И вредни частоти чрез фармацевтични продукти и сега биотехнологии, нашите тела и нашата психика са променени, вцепенени, отвратени и отслабени. Списъкът с негативни и разрушителни влияния върху цялото ни същество изглежда безкраен. Но до каква цел и какво тайно послание се крие в тези факти? Кой би искал да пусне вредни химикали в небето, почвата и водата? Кой би искал да създаде изкуствена храна, която ни разболява и ни убива? Кой би искал да създаде електромагнитно поле, което нарушава нашите естествени процеси? Кой би искал да подложи населението на медицински експерименти и психологическа тирания? И по-важното, скъпи приятели, защо? Може ли отговорът да е, че това, което Библията и толкова много религиозни и духовни текстове казват, е вярно? Ние всъщност сме изключително мощни същества, които са създадени по подобие на Бог, първичният създател. Ако това е вярно, всеки, който иска да се противопостави на Бог или човечеството, те трябва да задуши и лиши от строя истинските ни способности и да ни попречи да научим истината. Представяте ли си колко силни сме наистина, ако те хвърлят толкова много разрушителни неща, които има и все още се пробуждаме за истинския си потенциал и не виждам до сега мащаб? Колко невероятни трябва да сме в истинската си форма, ако противоположна сила прави всичко в силата им да ни потискат и контролират. Крайно отрицателно доказва крайността. Положително всичко, което се прави, ни доказва, че ние трябва да сме необикновен вид, оборудван с прекрасни положителни и животворни сили, които някога сме притежавали напълно и които сега лежат в латентно състояние в нас и чакат. Чакат да бъдем преоткрити. Осъзнавайки, че това променя всичко, защото това означава, че не е нужно сами да се променяме химически или технологично. Това означава, че не е нужно да продължаваме да търсим повече начини да променим нашите тела, умове и духове. Ние просто трябва да осъзнаем факта, че след като премахнем всичко, което вреди от земята, от нашия опит, истинския гений на човечеството, естествено ще се появи отново. Това означава, че в рамките на няколко кратки десетилетия, може би едно поколение, ще видим способности като безконтактно лечение, телепатия, манипулиране на материя и невероятна креативност, разпалени отново в новите деца. След като се отървем от това, което ни държи под контрол и поробени,
ние освобождаваме пълния потенциал, който притежаваме в себе си. Можете ли да си представите какъв свят бързо ще създадем? Можете ли да представите мира и хармонията, свобода и изобилие, в което ще живеем? Виждаш ли сега защо този период, през който преминаваме, е толкова важен? Защо всички лъжи, тайни и зверства трябва да бъдат разкрити, за да можем да предприемем необходимите действия, за да премахнем това, което ни пречи, и след това да се излекуваме в световен мащаб? Нека направим това времето на голямото почистване. Ще бъде последвано от времето на истината. Издигнете се. И единственият въпрос, който ще остане, е колко добри можем да бъдем. Thank you.